сядам на масата без хубаво вино. Най-много обичам да си похапвам от десерта. От любимите ми блюда са риба и зеленчуци, наскара, напара. Предпочитам да готвя, въпреки че се уморявам много. Днешното приключение беше изумително и смятам от тук нататък да въведа практиката да ми готвят. Перфектната вечеря включва любов. Най-тайният ми вреден навик, свързан с храната, е прекаляването с шоколада. Моята подправка в живота е страст.